в офиса и казах, ето станах шампион. Той много се зарадва. Какво ти каза тогава? Ами каза, колко красива купа и колко ефтино струва. Аз дадох 20 милиона за Локо Пловдив да стана шампион на България. И купата, гледай, кое е грозна. И на масата ги сложи двете и вика, виж, кое е купа.